Здравейте и добре дошли отново на канала ми Bulgarian with Rumi. Как сте? Надявам се, че сте готови за нашия трети урок. Хайде да започваме. В този урок ще разгледаме най-популярните български имена и техните умалителни, множествено число на съществителните имена, спрежението на глаголите имам и нямам, въпроси с нали или така наречените tag questions на английски и диалози. Нека първо да разгледаме поздравите в различните части на денонощието. Как ще поздравим някого, когато отиваме на работа в 8:30 сутринта? Ще му кажем добро утро. Как ще поздравим някого, когато излизаме в обедна почивка в 1:30 след обед? Ще му кажем добър ден. Как ще поздравим някого, когато се прибираме от работа в 6:30 вечерта? Ще му кажем добър вечер. И какво ще кажем на някого преди да си легнем в 11 часа вечерта? Ще му кажем лека нощ. Нека видим сега кои са най-популярните български имена. Започваме с мъжете. Иван. Нагалено можем да му кажем Ванко или Ваню. Димитър или Митко. Георги или нагалено Жоро или Гошо. Христо, Ицо. Петър, Пешо или Петю. Николай, Ники или Колю. Йордан, Данчо. Тодор, Тошко. Стефан, Стевко или Стевчо. Васил, Васко. Сега ще преминем на женските имена. Мария, нагалено Миме. Елена, Ленче. Ана, Ани. Иванка, Ваня. Йорданка, Данче. Десислава, Деси. Надежда, Надя. Стевка, Стевче. Йоана, Таня. Българите имат 3 имена – лично, бащино и фамилно име. Нека да видим следните примери. Николай Стоянов Димитров или Виолета Иванова Петрова. Преминаваме към единствено и множествено число на съществителните имена в мъжки род. Както виждате в тази табличка, в първата колонка са дадени съществителните имена на английски. Във втората колонка са дадени съществителните имена мъжки род единствено число на български. В третата колонка са съществителните имена на български в мъжки род множествено число. И нека видим. Man, мъж, мъже. Пенсил, молив, моливи. Пен, химикал, химикали. Текстбук, учебник, учебници. Dictionary, речник, речници. Следва единствено и множествено число на съществителните имена в женски род. Woman, жена, жени.
house, къща, къщи. Room, стая, стаи. Ноутбук, тетрадка, тетрадки. Bag, чанта, чанти. Продължаваме с единствено и множествено число на съществителните имена в среден род. Baby, бебе, бебета. Child, дете, деца. Bottle, шише, шишета. Curtain, перде, пердета. Drawer, чекмедже, чекмеджета. Сега следва въпросът какво е това? И възможните отговори, когато думата е в единствено число, това е, и когато думата е в множествено число, това са. Нека видим отговорите за единствено число. Това е тетрадка. Това е книга. Това е учебник. Това е химикал. Това е дете. Това е шише. Сега да разгледаме и отговорите, когато съществителното е в множествено число. Това са тетрадки. Това са книги. Това са учебници. Това са химикали. Това са деца. Това са шишета. Преминаваме към спрежението на глаголите имам и нямам. Нека видим първо спрежението на глагола имам. Аз имам. Ти имаш. Той има. Тя има. То има. Ние имаме. Вие имате. Те имат. Да видим спрежението на глагола нямам. Аз нямам. Ти нямаш. Той няма. Тя няма. То няма. Ние нямаме. Вие нямате. Те нямат. Запомнете. Нямам нито учебник, нито тетрадка. Имам и молив, и химикал. Говоря и английски, и български. Нека разгледаме няколко диалога с глагола имам. Имаш ли тетрадка? Нямам. А учебник имаш ли? Нямам. А бележник имаш ли? Нямам. А химикал и молив имаш ли? Нямам нито химикал, нито молив. А какво имаш? Имам само едно тефтерче. Да видим втория диалог. Имаш ли молив? Да, имам. А тетрадка имаш ли? Не, нямам. А учебник? Учебник имам. Нека разгледаме сега няколко изречения с думичката нали. Или на английски това са така наречените tag questions. Ти си от Норвегия, нали? Да, от Норвегия съм. Ти си англичанин, нали? Не, американец съм. Преминаваме към представяне и кратки диалози. Здравей! Аз съм Инеш и съм от Португалия. Здравей! Аз се казвам Джон и съм англичанин. Добър ден! Казвам се Амели. Аз съм французойка. Говоря английски и немски. Занимавам се с рисуване. Аз съм художничка. Добро утро!
Ние сме Том и Уилям от САЩ. Аз съм фотограф, а Уилям е лекар. Говорим испански и норвежки. Добър вечер! Аз съм Гергана и съм българка. Говоря английски, немски и финландски. Добър вечер! Аз съм Али и съм от Египет. Говоря арабски и български. Той се казва Йован и е от Македония. Той е студент, учи право, иска да стане адвокат. Майкъл е американец. Той е инженер. Иван е от България и е архитект. Те говорят английски и български. Продължаваме с кратко представяне. Ние сме от Италия. Говорим френски и испански. Здравейте! Аз съм преподавателка и се казвам Даниела Петрова. Говоря немски и унгарски. Добър вечер! Аз се казвам Наталия и съм от Русия. Аз съм студентка. Говоря английски и малко български. Нека се върнем отново на глаголите имам и нямам. Аз имам чанта, учебник и речник. Нямам нито молив, нито химикал. Имаш ли молив? Не, нямам. А химикал? И химикал нямам. А речник имаш ли? Да, речник имам. Това беше всичко за днешния урок. В следващият урок ще направим преговор, тест на материала, който сме взели до момента. Пожелавам ви приятно учене. Ще се видим в следващия урок. До скоро!